цяла България. Поза за шефа на цяла България. Обясни пред народа на тая държава колко си силен с твоята лична охрана. Ако му стиска, нека да продължава. Вълната не чака, а се оголемява. Цунамито от хора ще опустошава. Така че свиньоблацка, кажи какво ще става. Аре, кажи. Приятел в нужда уж се познава. Тогава въргът градите куршум заслужава. Направихте така, че дори Господ да съжалява. Защото това, че все още не сте убити, ме изумява. Предполагам, това показва колко чисти души не се подава. Дори когато самият дявол ги изкушава. Пистани на сила да ви яде млайната. Искам българско отгледано в полята. Поза за шефа на цяла България. Обясни пред народа на тая държава колко си силен с твоята лична охрана. Ако му стиска, нека да продължава. Вълната не чака, а се оголемява. Цунамито от хора ще опустошава. Така че свиньоблацка, кажи какво ще става. Аре, кажи. Какво облегчение, тълпата се развива и устоява на подчинение. От доста време ходим в ръсните обувки на държавата. Сега сме под прицел, но в верника виждат промяната. Не смеят да посягат там, където е изписан гняв. Млади лица преминали през калища. Душите ни се измориха да понасят срам, защитавайки поредният казус. Поза на тях. Поза за шефа на цяла България. Обясни пред народа на тая държава колко си силен с твоята лична охрана. Ако му стиска, нека да продължава. Вълната не чака, а се оголемява. Цунамито от хора ще опустошава. Така че свиньоблацка, кажи какво ще става. Аре, кажи. Вижте го народния представител, обаче не на нашия, на ония, който го колим за Коледа. Като ти погледна физиономията си я представям закачена на стената в парламента, умъртвен като животно. Въпреки че те имат по-голяма човечест от това, което ти показа. Садистична омраза, такава като тази. Тук вярвай, не можеш да купиш пари. Мистер Шишикешът ти тук не важи. Поза за шефа на цяла България. Обясни пред народа на тая държава колко си силен с твоята лична охрана. Ако му стиска, нека да продължава. Вълната не чака, а се оголемява. Цунамито от хора ще опустошава. Така че свиньоблацка, кажи какво ще става. Аре, кажи. Май множко ни подценяват младите, така ре тапаците. Много ни разбират устите, поне като ме баламосват, не си затварям очите. Лъжите им са първа писта, бъка мисъл, искам лично да се засегнат. Ние сме на сцената вече, всичко под повърхността ще излезе. Поза за шефа на цяла България. Обясни пред народа на тая държава колко си силен с твоята лична охрана. Ако му стиска, нека да продължава. Вълната не чака, а се оголемява. Цунамито от хора ще опустошава. Така че свиньоблацка, кажи какво ще става. Аре, чао! Не, давай, звъни му пред мене. Айде, давай. Тук съм. Аз няма да мръдна тук, докато той не дойде. Нали много смел? Дай да го видим.